сега в студиото шанс да се включите в танцова студия. Аз я представих като нова руска школа, нова руска студия, ново руско училище, но всъщност то е създадено от украинка, поредната ни руско говоряща съгражданка. Здравейте и добре дошли в студиото, казвам, на София Мазуренко. Тя е танцов инструктор, а в превода ще ни помага Николай Доброджалиев. Здравейте. Здравейте и добре дошли. Танцова студия София, разбира се, на името на София, тъй като София имаше едно много красиво име, което дори до някъде е малко и българско, много популярно в България. На самом деле это название ассоциируется больше как с матерью, которая имеет в себе веру, надежду и любовь. Точно и мы така. это будем объединять в нашей студии. Може да превежда Името Николай. се асоциира с майката, която дава надежда, любов и Вера. И вяра, да. Вяра, надежда, любов, Да. трите светици, които пък тяхната майка София е символа на София, знаем, на мъдростта, символ на нашата българска столица. Да. София, ти избра Бургас да живееш. Как се случи това? От една година си в Бургас със своето семейство. Как научи за Бургас и защо го избра? Това винаги ни е интересен въпрос. Защо вие... Бургас выбрала как настоящая женщина за любовью. Поехала за своим мужем, своей семьей. И мы выбрали Бургас именно потому, что это прекрасное место, прекрасные люди. Очень хочу именно здесь построить эту студию. Николай? тя е избрала това, да дойде в Бургас, защото е дошла тук с мъжа си и при неговото семейство. Най-важното за всяка жена, най-важното е любовта, каза тя. По любов е дошла по любов, тук. Дошла е тук по любов, да. при мъжа си, при неговото семейство, харесали са и хората, нравите и решила тук да се устрои и да се развива. И самия Бургас. Бургас с какво те привлече? Ти в Украйна, къде живееше, в какъв град? Львов. Да, и примерно там сигурно нямате море. Не. Да, это большое преимущество Бургаса. Да. Как научи за Бургас? Кой ти разказа? Там? Или ти първо се свърза с съпруга си, който вече от колко години живее в Бургас? Една година. Заедно сте дошли? Да. Други приятели ли ви разказаха за Бургас? Как научихте, че е хубаво място? Знали, подружились. Мы очень часто ездили в Бургас на отдых и познакомились с людьми, узнали, какие здесь хорошие люди, прекрасный климат, и так и выбрали. И избрахте да дойдете завинаги тук. Да. А вече си имате тук дом, семейство, устроени сте, деца имате ли? Не. Нямате все още, но знаем, че за рускоговорящите деца в Бургас има много възможности. Предполагам, вече си разбрала и училище има специално, и създадени от твои съграждани също. Да, но акцент студии не только на русскоговорящих, а я хочу именно для Бургаса сделать эту студию, чтобы могли прийти и с Бургаса, и из Софии приехать, если туристы приезжают. То есть мы для всех. У нас будут тренеры из Бургаса, болгарскоговорящие. И да, Николай, да преведем до този момент. Акцента на студиото не е само за рускоговорящи, а и главно за българи, да го развива чрез смисъл, главно че сред българските среди. Ще има много българи инструктори, които са вътре в това студио, които също ще преподават. А вече подбрала ли си тези инструктори? Да, мы выбрали самых лучших тренеров, инструкторов в Бургасе. И те ще работят в танцова студия София. Да. Можем ли да кажем някои имена? Например, Атанасия Петрова. Она будет преподавать актерское мастерство. И именно 12 июня будет кастинг для детей от 6 до 18 лет. Да приходите на тук. кастинг. Да. Атанаска Димитрова, да? Атанасия Петрова е тя. Атанасия Петрова ще провежда кастинг на 12 юни за деца. На 12 часа. В 12 часа. Тъй като тя е, доколкото знам, тя е завършила надфис, тя е завършила актьорско майсторство и ще преподава именно това в танцовата студия. Други инструктори? Ирина Дубровина будет преподавать балет за деца и для взрослых также. Класически балет ли? Да, классический. Ирина Дубровина ще преподава балет, класически за деца и възрастни.
Елена Полинченко будет зумба, и также будет гимнастика для беременных и мама плюс деца. То есть мамы могут прийти с маленьким ребенком и позаниматься вместе со своим малышом. Елена Порунченко? Елена Полинченко, да. Елена Порунченко ще преподава гимнастика за бременни и за деца и майки могат да идват с децата си и заедно да се занимават. Мамо плюс. Такова нещо всъщност чувам за първи път. Това ли ще е различното в танцова студия София? Балет за бремени или пък гимнастика за бремени. Мисля, че до сега в Бургас такова нещо не е имало. Именно сама цель этой студии была того, чтобы объединить, и это был семейный клуб. То есть, чтобы мама могла прийти с ребенком и позаниматься вместе. Именно това, което е целта на студиото е като семейно студио, с такава идея създадено, да дойде майката с детето си, да се занимават заедно или ако майката тренира в едно студио, детето да бъде на занималния в друго студио. Което е общо. Ами таткото? Къде Тоже есть. Есть пилатес для мужчин. Има и пилатес за мъже. Да. А там кой ще бъде инструктор? Я буду преподавать пилатес. Это первое, на что я делаю акцент, потому что пилатес именно цель оздоровить людей. И это моя миссия, я считаю, если люди выйдут оздоровившись, с улыбкой, с хорошим настроением, то я выполнила свою миссию. Всичко е наред, да, Николай. Нейната първа цел е да преподава именно пилатес, защото той подобрява здравето на хората и ако те идват с усмивка и с по-добро здраве, значи тя се изпълнила своята цел. А защо пилатес е толкова добър? За да ни направи по-здрави и по-усмихнати? С какво пилатес е добрата практика? Пилатес накачивает внутренние мышцы, которые удерживают нашу осанку. И люди не имеют тогда боли в спине. Они накачивают мышцы, которые держат наш хребет, и мы держим осанку прямо. Мы не имеем сутулости, мы не имеем боли. Да. Значи пилатес развива и именно тези мускули, които поддържат нашия торс и гръбначен стълб изправен, хората нямат болки в гърба и по този начин, как да кажа, в по-хубаво настроение са, нямат тези ежедневни болки, които ги имат всички хора. Да, от седенето пред компютъра най-вече. Да. Това е болестта на съвременния човек и за това препоръчваш пилатес. Ще има ли консултации, освен преподаването на пилатес, за това как пък да се хранят по-добре хората, защото, доколкото знам, трябва заедно да върват. Да, это очень важно, это почти 80%. У нас обязательно будут лекции о питании, также будет лекции и для беременных, и для детей, чтобы рассказать чем побольше полезной информации, чтобы оздоровить всех. А самата... аз пропуснах, че трябва да се превежда, защото аз всичко разбирам, но трябва да. Има лекция за именно как да се хранят жени, бременни и деца, именно за да се здравят здравето и да подкрепи и самите тренировки. И точно за тези бременни жени отново се хващам аз, защото ми е много любопитно. Каква трябва да бъде гимнастиката и така режима на движение на една бременна жена, хем да си запази формата и като роди, нали, да си е пак слабичка и стройна, хем пък нещо да не навреди на детето. Това е специализирана гимнастика. За нея кой ще е инструктор? Да, мы с Еленой работаем. Я прошла учебу и в Киеве, и в Украине ездила по учебах, и мы вместе с ней работаем и вместе с медиками. Специални курсове си преминала ти? Да, медик будет рассказывать и обязательно будет проходить медобслуживание, чтобы увидеть, или она может заниматься, но на самом деле заниматься нужно обязательно. Да, до тук да преведем. Тя е ходила с инструкторката Ирина в Украина на много курсове. Специално специално, които свързани с пилатес на бременни, на които бременни винаги е правен медицински преглед. Действително имат ли възможност, тази бременност позволява ли да се занимават с пилатес? Тоест, това ще се прави и тук. Това ще се прави и тук, задължително. И да кажем сега как ще протичат тези занимания с бременните жени, още за тях да кажем.
Сначала она может прийти, даже главное, чтобы врача прошла, и врач скажет, или можно или нет. Но она приходит к нам, и у нас есть Милена, она осматривает, точно спрашивает, как или Как можно, интервью. все вопросы, интервью, и только тогда приступаем к занятию. Но занятия очень спокойные, обязательно упражнения на дыхании, учим, как дышать во время родов, и медитация, успокаивание. Предполагам, да, трябва да преведем. Значи Ирина в началото, когато дойде всяка бременна, независимо дали е минала медицинския преглед, прави интервю. И когато започнат на истинските занимания, всичко се прави много бавно, внимателно, с дишане, учи се как да се диша по време на раждане. Това е. Въобще тези много важни неща за всяка млада майка. А с децата как ще процедирате? Примерно на каква възраст може да вземе майката иска да ходи на някакви танци, на пилатес? На каква възраст може да доведе детето си? Примерно 9-месечно пеленаче, едва ли ще може там да го посрещнете? Если на мама плюс децата, то можно от годика уже брать с собой и заниматься. А если вы хотите, да, а если вы хотите просто ребенка дать на занятие, то у нас начинает балет от 4 год. Майките могат да вземат децата си, когато навършат 1 година, вече да правят тренировки съвместни с тях. Някакви първи упражнения могат вече. Точно така. А отделни тренировки за деца, балета започва от 4 годишни деца. За 4 годишни. И отново сега да кажем, ти изброи някои от тях, но класическия балет в България, ти сигурно знаеш, ние много уважаваме рускоговорящите, които внасят традициите на класическия балет. Знаем, че всичко, което идва там от Русия, от Украйна, че е на ниво, че има класа, т.е. балета е на високо ниво. Ще се акцентира ли върху класическия балет до голяма степен? Да кажем нещо повече. Не главная цель классический балет, потому что есть также и арт-акробатика для детей. Есть даже флай-йога для детей, чтобы они просто отдохнули. Даже если ребенок не ставит себе за цель стать балериной, то может просто прийти и позабавляться вместе с нашим тренером. Не е основна цел класическия балет. И да стават професионални балерини и балетисти? Да. Не е това? Да. За деца ще има и арт, флай йога и арт занимания, които ще позволяват на децата просто когато дойдат да се отпочинат и да се позабавляват. Есть такое, как фитнес-гейм. Это просто занятие в стиле игры между ребенком и тренером. Ще има и фитнес игри, които са буквално направени като физически занимания във вид на игра с треньор. Каква е тази флай йога? Флай-йога – это йога в гамаках. Подвешивается на потолок гамак, и ты имеешь ручки, ты садишься на этот гамак, и именно в нем делаешь упражнения. Флай-йогата се прави в хамак. Хамака се закрепя за тавана и имаш дръжки, за които се държиш. И именно когато тренираш, ти се стараеш да запазиш равновесие вътре в самия хамак, правейки упражненията. И това всъщност натоварва мускулите. Да. Много интересно. Аз такава йога не знаех, че има. У нас будет и для взрослых. Така ще бъде за големи. Да, това е хубаво да кажем, че всъщност може да се започне и на по-късна възраст, да речем. Да. Не е задължително от 1 годинка или там от 15 или 20 или пък младите мами могат да дойдат и по-възрастни дами и господа. Да. Для взрослых у нас будет пилатес и отдельно тоже пилатес TRX. TRX – это такие натяжные ленты, как тренажер. И для старших они очень хорошо, спокойный темп, и для того, чтобы просто хотя бы поработать над суглобами и улучшить свое чувство. Също много интересно, Николай. За възрастни ще има пилатес и също така тренировки с TRX. Това са колани. TRX. TRX. Да. Това са едни колани, които се закрепят за тавана с дръжки, които може да се използват и с ръце, и с крака. С тях много сериозно може да се постигне много високо ниво на физическо натоварване.
И доколкото разбрах нещо много важно за вече за по-възрастната костна структура, че се разтяга и нали, за ставите. Всъщност там е много важно. Изобщо интересни и нови неща. Това беше интересното, София, от този разговор, да разберем кои ще са новите моменти, по-различните, които всъщност хората ще открият при теб в танцова студия «София». Да, открытие у нас 9 июня, и я приглашаю всех, потому что у нас будет 2 дня бесплатных занятий, будет 9-го зумба-вечеринка, где будет много подарков, лотереи, и вы можете бесплатные абонементы выиграть. Приходите, познакомимся, попробуйте каждого тренера, каждую тренировку. На място. Да. Поканата сега Николай ще преведе. На 9 юни откриваме, вечерта ще има лотария с... може да спечелите безплатен абонамент, ще се запознаете с всички наши инструктори и ще бъде много интересно. Заповядайте всички. Пропуснахме най-важното. 2 безплатни дни. Да, 2 безплатни дни. Това е най-важното. 2 дни безплатни. Суббота за да се запознаем. Суббота у нас также будет для детей рукоделие бесплатное. Тоже могут детки прийти и позаниматься. Это все у нас есть на сайте информация. И да, нямаме право да кажем адреса, но това имаме право да кажем, че като напишете танцова студия «София», и може да отидете на сайта и да намерите всички подробности, къде са, къде може да ги откриете. А да повторим, на 12 юни пък Атанасия Петрова прави кастинг за младите актьори. Тя ще преподава актьорско майсторство. Заповядайте. С това завършваме и с хубавата усмивка на София. Завършваме и в сутрешния блог.